Пет тика дадоха назад на 5 тика. За аванталите взеха. Тия 5 клика станаха направо 5 тика. С оплаха те обзеха. За разплата се съвзеха. Това не е родилното. Няма да те слагам в куриоз. В отделението по инфекциозни болести те взеха за разнос. Трошили са няма восък. Филм на ужасите с плитък писък. Толкова съм нисък. Раста единствено на ширина. Пресял съм те за банички през сито. Посял съм мейки джи. Не съм в мелница за жито. В реката плодородна няма мито. А в играта си с гърненцето пропито. Тия 5 тика дадоха назад на 5 клека. Скъсах си е лека. Нямам време да е лека. Пожелавам си нощта и да е лека. Мека, после да я видиш, че зашила е лека. Малката сърничка до Елена. Вкъщи слага ми рога. 50 000 точки за следващата мечка. Кожата е вълча, стъпката и корава след ортопедичната подметка. А отгоре лъвската наметка. Такова блато е, че си с прогнилата подметка. Метлата те замете, няма ли гротеска? Тия 5 клека дават назад на 5 тека. За аванталите взеха. Тия 5 клека пръснаха по шева 5 тека. За славата ли се превзеха? За стръмна писта вдигна в плиска. За стръмна писта порта дигна в плиска. Нямам време да е лека, нямам нужда от шивачка да ми шие лека. Хвърлих я в пропаста и да се загуби пак яща. Искам я в задочна сесия. Тия 5 тека дадоха назад на 5 клика. Поправката я взимам с лекота. Финото изделие се сля. Обземе ме кота. Кот тако слава няма драма. Само трябва да си дремна. Тия 5 тека изостават като 5 клика. За аванталите взеха 5 клип при 5 кика. 5 клека дадоха назад на 5 тека. Пред клипа гола е за 5 тека. Гол съм, свалям си е лека.